Здравейте, приятели! Благодарим ви, че продължавате да пътувате с нас по измеренията и естествено здравейте, Милош и Деси. Здравей, Ясен! Здравейте на всички! Отново сме развълнувани да бъдем заедно с вас. Ах, че е красиво. Заедно правим магистралите, заедно правим маршрутите, детелините на третото, четвъртото и ентите измерения. И едни от най-важните измерения за нас, това са измеренията на ACT. И ще ви помоля да си представите как, освен познатите измерения, трето, четвърто, някои ги броят до 12-то, измерения има и измерението мен, има измерението теб и на по-широк план, в широк прочит, в широк смисъл, всеки от нас са измерени. И междуизмерно пространство или междуизмерно пътуване, междуизмерно пребиваване. Това означава ние да се настроим на своята лична честота, на честотата мен, измерението мен, но в момента, в който се появиш ти, вече имаме, освен твоето, още едно измерение, имаме и нашето измерение. И така ние имаме тези три измерения. Така че когато Милош и Ясен са на едно място, това са поне три измерения. Това са измерението Ясен, измерението Милош и измерението те двамата. Отделно, когато имаме Деси и Милош, това са още три измерения поне. Когато имаме Деси и Ясен, това са още три измерения поне. И вижте, когато ние сме тримата, ние имаме всъщност едно n-мерно пространство. 3 на трета. Вау! Когато един от вас, една от вас участва в този разговор от дистанция, там където сте, или съвсем отблизо, знам, че някои от вас ни чувствате много близо. Някои от вас имате чувство, даже че сме на вашите терен, нали, признайте си. Някои от вас даже си казвате, най-накрая дойдоха и те на моите, сетиха се. Ние сме едно такова междуизмерно пространство. И едновременно с това нашата среща е и полиизмерна, многоизмерна. Така че, когато ние правим тези разговори, ние пребиваваме в не просто едно пространство от тип супа или пльосък, където всичко е едно минато на блендера и миксера. Само усетете колко богато мултиизмерно е пространството на заедността ни. И това естествено има своите предизвикателства и това естествено има и своите огромни дарове. Особено ако се отворим, ако почувстваме, ако съзнаваме. И това е и днешната ни тема. Многоизмерността, богатството на единството и противостоящата дуалност. Дуалността, която дели света на мен и на теб, но ние сме нещо различно. Хайде вие! Както започна разговора всъщност с магистралата, веднага в мен се визуализира наистина как в нашия живот има хора и събития, които сякаш върват в нашата лента. И те ни помагат да се развиваме, чувстваме, че ни подкрепят в хода напред и нагоре. Това са хората, които обичаме, които ни обичат, които ни помагат. Обаче сякаш винаги има една лента, която се движи срещу нас. И това са тези препятствия. От време на време даже някой изкача и се изпречва тук пред нас, така че да се сблъскаме с него и направо да избухне. И това е, може би, много добра алегория, в която всекидневно се движим по пътищата на България, пък и на света. Алегория, която можем да отнесем и към нашия живот. И какво е многоизмерността? Това е момента, в който поглеждаме картата и виждаме, че независимо от къде тръгваме и на къде се движим, ние винаги ще се обърнем и ще минем по платното за обратно движение в някакъв момент. И оттам, където сме тръгнали, там и ще се върнем. Но големия въпрос е всъщност кои сме, променили ли сме се и къде сме. Защото докато виждам теб като
отделено същество от мен. Докато ти си онзи, който се противопоставяш на моите желания, докато ти си онзи, който седиш като препятствие пред мен, то моя живот ще бъде изпълнен с препятствия, защото моето аз е едно, а ти сте хиляди, милиони по този свят. И имаше един много любим мой виц, в който по радиото един си кара по магистралата и по радиото чува: моля ви се, бъдете внимателни, защото луд кара в насрещното по магистралата. И той се обръща към радиото и казва: ма как един? Те са хиляди. Всъщност самия шофьор не осъзнава, че той е онзи луд, който е единствения в насрещното движение. И ето това е дуалността. Как ще приемем реалността, която ни заобикаля, като наши препятствия, като онези, които ни пречат, които се противопоставят пред нашите желания или пред нашия път, или като просто още един участник на моя аз по моя път. И в тази връзка малко провокативно, дали дуалността не е следствие на многоизмерността? Дали дуалността не се явява като една закономерност именно на тази многоизмерност, за да можем ние да видим потенциалите, да видим плюсовете и минусите, да видим деня и нощта, в които да заспим и пак да се събудим. Наблюдавайки природата, там закономерностите са много ясни, много видни. И ние се настройваме към този ритъм. Ние сме част от него. Моменти, в които сме пробудени, осъзнати, и моменти, в които не сме чак толкова будни или позаспали. И понеже говорим, тези разговори имат за цел да ни настроят към това как да живеем по-добре, защото именно това е смисъла на всичко това, което правим. На всички тези срещи. Как можем да живеем по-добре? Именно осъзнавайки предпоставките на живота, предпоставките, които са заложени в нас като потенциали, като съзнание, и настройвайки се към нашата многоизмерност и дуалността като нещо, което да ни зарежда, приемайки. Да. В две направления веднага можем да разгледаме тази концепция, за която отново и двамата говорите. Аз познавам отдавна така лекото авантюристично намигване от Милош за изследването на реалността, за да го наречем падението като някаква форма на ваканционно летуване. Той отдавна... Отиваш деветия кръг на ада за ваканция. Да, той има такива леки закачки с нас от последните 10 години, просто за да види как е, за да види как е майсторството по тия места или по уния места. За повече от нас адът обаче си е ад, кошмара си е кошмар, болестта си е болест, фалита си е фалит, развода си е развод. И наистина много високо е нивото на майсторството, което се изисква от нас, за да можем да овладеем всъщност тази, бих си позволил така философски израз, дихотомия, разделянето на тези две полета. И всъщност
едно от нещата, които бихме могли да направим, и това е покана към нас, в измерението на едното, в измерението на нашето единение, то е да усетим разликите в този елемент, дуалността на аз и ти, или в дуалността на ден и нощ. Да усетим разликите не като пораждащи тревога, смут, не като повод за война, за конфликт, не като повод за съревнование, а да намерим в тях повод за събиране, за съдействие, съчувствие. Тоест, дивергенция или конвергенция. Да, моето и твоето измерение, измерението на мен и теб, нашите светове могат да бъдат и най-вероятно на определено ниво на истината са различни. Въпрос е дали ние ще увеличаваме границите, дали ще повдигаме все по-високи стени, дали ще отваряме все по-големи ровове, пропасти, дали ще се надпреварваме помежду си, или поканата е да намерим в тази ситуация повод за творчество, повод за градеж, повод за съграждане на една обединена реалност. Реалността на единение, вместо на разединение. Всъщност това е. Ние не спорим дали дуалността я има или няма, защото самия спор вече означава, че сме обсебени от дуалното. Но така наречената двойственост или разединение е шанс за нас да влезем в себе си, да надзърнем вътре и съответно пък да се огледаме наоколо. За нас е пълно с шансове и всъщност шанс е огромен да си съдействаме и съответно да съграждаме, да сътворяваме нови реалности. И тъй като знаете, че за мен темата за богинята е много активна, сега ще ви разкажа една малка приказка от древногръцката митология за Персефона, която е единствената дъщеря на Деметра. И тя била и толкова красива. В смисъл, Деметра създава за нея абсолютно перфектния живот. Тя е красива, обграждана е от изобилие, от лекота. Майка я защитава от всички зложелатели и всъщност се изгражда един перфектен свят, в който казва, че в гръцката митология всъщност се казва, че Хадес или богът на подземното царство се влюбва в нея и отвлича и тя става негова съпруга. Т.е. най-красивото и светло цвете на земята в светлината отива в другата част от дуалността, в мрака. Но погледнато от по-философска гледна точка, всъщност нито една светлина не може да познае себе си като такава. И най-красивото и най-нежното цвете няма как да опознае своята божествена същност, ако не се потопи в мрака на тъмнината. И всъщност Персефона, за нея това, че е част от подземното царство като жена на Хадес, е нейния шанс или нейната възможност да разкрие всъщност коя е. Защото в светлината, в лекотата, всички сме светлина и лекота. Но кой си, когато светлините угаснат, когато ти е тежко, когато ти е мъчно, когато сякаш си се изгубил? Тогава можеш ли всъщност да покажеш тази своя светлина? И това е предизвикателството на Персефона и може би това е предизвикателството на всеки един от нас. Защото често пъти говорят за Бог като наш създател, нали, какъв е този Бог, който ще ни изправи пред такива предизвикателства. Много често сме го чували от хора, които са с тежки заболявания, които не виждат изход в своя живот. Но това всъщност не е ли една възможност, която сами сме поставили пред себе си, или това слизане в ада, това оженстване за Хадес, не е ли нашата възможност да разкрием своята светлина? И в този смисъл сме ли всички ние на посещение и на гости не на тъмнината, а на своето собствено аз, където сме се скрили зад една тънка или не толкова тънка завеса и до момента, в който не я
метнем от лицата си, не я открием пред телата си и не светнем в живота си, всъщност ние оставаме в този ад, защото зная, че независимо кой ни слуша, всеки един от нас е имал предизвикателства в живота си. Дали ще са от здравословна гледна точка, дали ще са в личен аспект. Всеки е преживял нещо, което оставило белег в сърцето и в душата му. И това са били неговите тъмни нощи. И спомнете си в този момент, кои сте били вие там. Били сте онези, които сте се чувствали погребани, наказани. Били сте онези, които сте били отвлечени от Хадес. Незаслужено потиснати в депресии, обвиняващи всички други, или сте приели другата роля. На това, да, ето, тъмнината настъпи, но не мога ли аз в тази тъмнина да намеря себе си, да намеря своята светлина. И в този момент дуалността всъщност изгубва смисъла си, защото няма значение къде се намираш, дали си от светлата или от тъмната страна. Ти си ти. И вече всичко е едно. И там е единението. Големия въпрос, който остава, е как това може да се случи. Защото човек, когато преминава през трудни периоди, тази така наречена тъмнина е толкова силна, че тя не му позволява изобщо да види нищо напред. И в един такъв момент вместо светлината може да дойде още по-голяма тъмнина, която да не му която да го опиени и понеже пак сме се събрали да си говорим, за да ви помогнем да спестите тези моменти, в които да бъдете някак си подведени или да объркате пътя. Светлината е възможността Светлината е възможността, която идва след тъмнината. Или светлината е възможността да израснете на тъмнината. Но как ще го направите? Може да го направите в молитва. Може да го направите по някакъв си ваш начин. Но само тогава, само в тези моменти може да усетите себе си истински. Само в тези моменти може да бъдете наистина сами с това, което сте. И в тези моменти може да разберете, че дуалността няма значение. Защото ако в един момент сте изкарвали 30-40 хиляди лева на месец и в един друг момент нямате нищо или изкарвате 300-400 лева на месец, в началото ще ви е трудно, но после ще се освободите от зависимостта на очакванията и на това зависимостта от парите. В един момент можеш и с малко, можеш и с много. Но как можеш да разбереш, ако не си бил и с едното, и с другото? И тогава, като имаш пак много, вече да си много по-спокоен и много по-независим.
болест и здраве. Болест, която ти носи винаги послание за промяна. Болест, която след като я преодолееш, се чувстваш свободен. Развод, който може много трудно да си го преживял, да си мислил, че светът се свършва. Но след като го преодолееш, можеш да се почувстваш свободен. И не друг, а децата ти да повярват в свободата ти и да те подкрепят за това. Така че всички тези ситуации или моменти от дуалността, те са за да ни освободят от нея. И тогава, връщайки се на нашата многоизмерност, можем да не бъдем зависими, а да изследваме живота като една игра, да изследваме живота в пълнота и тогава радостта е естествена. Защото това, което убива радостта, е зависимостта. Зависимостта от това да не загубим това, което мислим, че сме постигнали. И не е ли първата крачка всъщност към преодоляване на тази дуалност, умението да пускаме миналото и да не се опитваме да довлачим бъдещето до себе си? Както казва Екхарт Толе, тук и сега да живее. Прекрасни думи и прекрасно състояние, поле, в което заедно се озоваваме. Многоизмерно и едноизмерно. За Деметра и Персефона, когато си говорим, нещата доста се влошили на земята, когато Персефона била изцяло така обсебена, нека да кажем, от любовта на Хадес и от желанието му той да я притежава изцяло. И в крайна сметка, понеже доста се е влошило положението и на земята за хората, и сред природата, и на Олимп, в крайна сметка започнали едни преговори, които завършили поне тази версия на мита, която аз познавам. Тя почнала да прескача до земята от време на време и да се връща долу. Една четвърт. Нека да сме точни. Една четвърт. Значи, една четвърт, един сезон, Персефона може да живее и да се качва на повърхността и да живее съответно с майка си и да носи радост отново на всички и красота. Останалите 3/4 ги живее с съпруга си. Тук, ако разглеждаме концепцията за дух, съвършенство и после за ум и тяло. Един от прочитите на този мит, един многоизмерен прочит на този мит е точно това, че ние сме многоизмерното същество, което е spirit, mind, emotions and body. Значи ние сме всичко това. Въпросът е, че когато сме на земята, ние сме и плът, и емоции, и ум. И да, ние сме и дух, но дух сме повече на небето. Когато сме в медитация, да, ние сме дух, сливаме с духа. Вие знаете това преживяване и самостоятелно, и с нас. В останалата част от живота си обаче ние сме в царството на Хадес, в царството на сенките, в царството на мъртъвците, за които говори и самия Исус Христос, Бог Исус Христос. И тук е един от големите уроци за нас да не противопоставяме тези светове един на друг. И понеже стана дума за Екхарт Толе, за тук и сега, Дао, Дзен, както и да ги наричаме като школи, ни напомнят, че един от най-сигурните начини да се побъркаме е да противопоставяме тялото на душата. Така че как да постигнем единението? Ето така. Като престанем да отричаме парите, секса, като престанем да се занимаваме с така нареченото умъртвяване или mortification of the flesh.
да не унищожаваме плът и кръв, да не унищожаваме онова, което е част от интегритета ни. Да не се настройваме срещу другите. Да не противопоставяме плътско и тлен с дух и съответно с свещено. Толкова съществено. И едно от нещата, които ние правим и аз също ви предлагам за тези от вас, които до сега не са срещали с тази хипотеза и предложение. Работете в ума си и просто си служете едно домашно между тази среща и следващата среща. Просто наблюдавайте следващия път, в който усещате, че противопоставяте едно на друго. Например, мъжете на жените, красивите на грозните, богатите на бедните, възрастните на младите, онези, които имат права на онези, които нямат право. Okay? И когато ги наблюдавате, две неща. Първо, обърнете си внимание, че го правите изобщо. И всъщност, откъде започва разделянето на света? Започва от мен и завършва с мен. Тоест, светът е разделен, защото аз го разделям. Дуалността съществува само защото аз непрекъснато я генерирам, аз я пораждам. И второто нещо е, откъде знам, че тези неща са различни? Кое ме кара да мисля, че те са противоположни или противопоставящи се? И накрая третия пласт на това нещо е, че не са ли всъщност те едно? Когато при мен е светло, в Щатите, примерно, или в Австралия е тъмно, нали? Или в Индия вече са почнали да си лягат, или пък да стават. Тоест, не е ли въпрос на цикъл? Не е ли въпрос на въртене? Не е ли въпрос на приближаване и отдалечаване? Не е ли въпрос на ян и ин? Но не е ли това същия кръг? Нима стрелките, които от 12 пътуват към 6 са различни от тези, които пътуват от 6 към 12? Нима погледа, който следи стрелките, е различен? Нима човека се променя, когато гледа циферблата? Ето това е. Ума. Духът различен е. И в тази трета фаза ние имаме възможността от дивергенция, от разделяне да минем към конвергенция, да събираме и да свързваме. И тези три нива, да наблюдаваме дуалността, да наблюдаваме как ние противопоставяме различното, защо го правим, откъде са дошли тези идеи, е втория етап. Третия етап е как мога да свържа това и хайде да го свържа. Това като упражнение наистина може да пренастрои ума ни. Това да бъде в дневника ни, това да бъде в медитацията, това да бъде в нашите разговори, във вашия кръг на общуване, както ето ние ви показваме в нашия многоизмерен единен кръг на общуване. Това да са неща, които да ви извеждат. И последно, за завършек, предния път говорихме за обединяването и подравняването на думи, мисли, постъпки и дух. Ето така. Дуалността се поражда, когато се разкъсваме от тези коне. Дуалността се поражда, когато ние противопоставяме и разединяваме различните части на себе си. Но то е интегрално и никой не може да каже къде свършват чувствата и къде започва душата. На нас ни изглежда, че знаем къде започва тялото, но питайте един микробиолог, питайте един невролог, питайте един учен и той ще ви каже всъщност, май не се знае точно къде започва тялото. Като го гледаш много отдалече, не можеш да видиш къде започва и завършва. Като го гледаш много близо също. И има едно междинно разстояние, което различните учени и науки казват, може би това е разстоянието, на което изглежда, че точно тук свършва този човек и започва другия. Но в момента, в който сменим палитрата или сменим филтъра на камерата или на микроскопа или на наблюдателното средство, изведнъж се оказва, че ние не знаем къде започва едното и къде свършва другото. И дори не знаем как започва един мъж, как започва една жена и не знаем всъщност изобщо има ли начало и край всичко това. Така че това е моето послание към вас. С това аз завършвам и Милош и Деси също ще кажат своите послания за накрая. Но да обединиш всичкото в едно, в себе си. И да се наблюдаваш, когато разделяш, кажи си, това е ненужно сега. Да, то може да бъде извор на творчество. Може би е нечие решение, както и мое решение. Но хайде сега да подредя всичко това в една посока и да си кажа, хей, всичко това е едно. Хей, всичко това съм аз. Това е цялото ми, всичките ми сезони. И няма нужда да ги блъскам помежду им, за да докажа някаква хипотеза. Достатъчно е да го наблюдавам и така света става по-единен
и по-спокоен. От мен започва, с мен свършва. Едното. И ако някой от вас си мисли, че не се противопоставя, мислете си за сравненията и дали в живота ви съществува по-богати от мен, по-красиви от мен, по-добрия професионалист. Има ли или по-малко? Има ли повече и по-малко в живота ви? Ето сравненията, които ние ежедневно поставяме пред себе си, това е противопоставянето. Защото концепцията, която Бог ни дава, е, че всички сме съвършени в своята цялостност. А концепцията, която ние приемаме като хора, е, че има неща, хора, ситуации, които са повече или по-малко от нас. Има по-бедни от мен, има и по-богати. И ето тук вече настъпва разделението. Ако се научим всъщност себе си първо да приемаме, да разбираме, да се виждаме, не спрямо нещо друго, а спрямо себе си, спрямо собствената си присъствие, спрямо собственото си аз, тогава ще се научим и все по-малко да осъждаме и да отричаме онова, което е покрай нас. И работата, както винаги, започва от своето поле, от своята градинка. Така че забележете какво сте повече и какво сте по-малко в живота си и ще видите къде присъства дуалността и разделението най-много в живота ви. Оттам започнете да променяте и да вадите собствените си камъчета, собственото си недоверие, невиждане на себе си. Защото, повярвайте, няма никой по-красив от вас. Няма никой по-добър от вас, защото никой не може да изживее живота ви. Няма никой по-умен от вас. Защото тези знания, тези опитности, които вие изживявате, те са ценни за цялото. И без значение дали сте Нобелов лауреат или касиер в някой магазин, вашата роля и това, което давате към цялото, никой друг не би могъл да го даде. Така че, разглеждайки себе си не спрямо нещо друго, а разглеждайки себе си като едно звено, което е като зъбчато колело в старите часовници, без значение дали си голямото или малкото зъбчато колело, ти имаш роля в този часовник и без тебе той няма как да се върти. И без значение дали си малката или голямата стрелка, дали си на 3 или си на 9, то ти си там и твоето място е ключово. Света без теб не би съществувал в твоята цялост. Не спрямо голямото или спрямо малкото. Ти като такъв. За да приемеш другия, е необходимо първо наистина да се опиташ да приемеш себе си или да разбереш себе си. Затова се опитайте да обедините своето сърце със своя ум. Само когато отворите сърцата си, може да приемете другите хора и да ги разберете, че те са като вас. И няма нужда да им се противопоставяте и няма нужда да мислите, че те ви се противопоставят. Когато отворите наистина умовете си, тогава ще може да възприемете тази истина. Така че наблюдавайте се. Мислете за това. Обърнете внимание на сърцето си и мислете наистина с светлината на ума си. Ясен има една много интересен запис за неокортекса и различните нива на ума. Много ще ви бъде полезен и слушайте го. Това е. Това е от мен. Ами, ние заедно като един неокортекс на една група хора, души, живеещи в България, в български тела, ползващи българския език, ви приветстваме. Всяка наша среща ни обединява отново. Обединявайте се и вие.
Обединявайте се, ние се интегрираме с взаимните си концепции, с индивидуалните груповите си концепции. Надяваме се, че правим всички нас по-богати и интегрирани вас. Правете го и вие, ние ви очакваме. До нови срещи! Чао! Успех!